В условията на икономическа криза спортът може да бъде не само здраве и удоволствие, но и бизнес. Филип Велев създава клуб Поколен спорт феномен през 2010 година. Сега има 10 расови коня. Любителите и състезателите непрекъснато нарастват. Наблягаме за подобрението на конния спорт като цяло в България, не само в Стара Загора. Затова и породите, с които работим, са Холштайнер, Зангершайде, доказани световно известни породи кони. Филип Велев е израснал с коне, защото от ранна детска възраст се състезава и това го мотивира да направи инвестицията. В този период на криза все повече хора започват да инвестират и да развиват спорта като цяло. Било то за децата си или просто любителски спорт, развива се в момент на криза. Тъй като конният спорт е аристократичен спорт и интересът на все повече хора с международен опит, било то в сферата на спорта или бизнеса, те виждат как в другите страни е развит конния спорт. И поради тази причина предполагам, че и тук се налага. Средствата, които се инвестират в клуб Поколен спорт феномен, са предимно собствени, но младият предприемач използва всяка възможност за кандидатстване по програми. Миналата година реализирахме един доста сериозен проект, който беше финансиран от Загорка. Това е хипотерапия за деца. Тази година сме одобрени и ще работим през ваканциите по проект за деца в свободното време. Проектът е на Спортното министерство и всички желаещи ученици ще могат да посещават безплатно конната база през пролетната ваканция и през лятната ваканция до 20 юли от 9 до 11 часа. Клубът предлага още обучение на млади коне и езда в полето. Езда в полето е любители, подготвени до такава степен да яздят сами, и разходка и забележителности тук в района. Имаме си конкретни маршрути, по които, нали, си спазваме. По принцип ездата в полето е групова, излизат 4-5 коня заедно и се разхождат. Интересни са, трябва да опитате и да видите. Една от младите надежди на клуба е 14-годишната състезателка Преслава Найчева, която не случайно учи в професионалната гимназия по ветеринарна медицина. Свързана е с любовта ми към животните и най-много към конете. Занимавам се със спортна дейност, състезател съм, съсед тази прекрасна кобила. Казва се Галага и е на 8 години. С нея сме тандем вече от 2 години. Постигаме добри резултати и се надяваме за напред да е така. За Преслава конят е по-добър приятел дори от кучето и трябва да се поощрява и награждава. Различните коне обичат различни лакомства. Тя, например, е много специална и не обича сладко. Предпочита да си хапва плодове, морковчета, ябълки много обича и за нея това са наградите и лакомствата. Най-голямата награда на коня е това, когато ездача е приключил и коня се е справил добре, той да му слезне от гърба и това е най-голямата награда за него, която той може да получи. Клуб Поколен спорт феномен се радва на фенове не само от Стара Загора, но и от други градове.